Като по чудо днешният сблъсък между трамвай и джип се размина без пострадали. Трамвай от линия 6 и джип се сблъскаха сериозно на едно от кръстовищата пред Националния дворец на културата в София. Намираме се на столичния булевард Фритьоф Нансен в близост до Националния дворец на културата. Зад мен виждате мястото на пътното происшествие, пострадали няма. Версиите за катастрофата са няколко. Според едната, джипът е чакал на релсите за ляв завой, а трамваят е минал на червено и е последвал тежкия сблъсък. Според другата обаче, която потвърдиха и пътници в трамвая, джипът е причинил сблъсъка, като не е спазил червения сигнал. Колата, трамвая си тръгна добре, върве си, колата дойде до линията, избута трамвая излезе от линията, удари се от другата кола и това беше всичко. Това е всичко. Колата направо мина пред трамвая. Просто се чудиме как измести то трамвай, колата да измести трамвая. Правиш сметка какво е било. От удара трамваят излиза извън релсите на близкия тротуар, на който като по чудо няма хора. Джипът е смачкан до неузнаваемост, а това, което спасява живота на пътуващите в него, е навременната активация на въздушните възглавници на колата. Нито пътуващите в джипа, нито ватманът пожелаха да коментират случилото се. Всичко това се случва само дни след като светът и България почетоха жертвите от катастрофи в Международния ден в памет на загиналите по пътищата.